Здравейте и добре дошли в 147 Пуско. Аз съм Венци Даскалов. Днес ще си говорим за мост. Естествено, не мост в йогата, не и мостът на Марица, а мост в билярда. В момента се намираме в Винтидж, това е третия етаж на клуб 147. Ако не сте били, задължително трябва да дойдете, уникално място е. Днес ще ви покажа как да влезете в линията на удара правилно, а черешката на тортата е мостът. Айде да започваме. Както виждате, варианти на мостовете много. Колко обаче те ще бъдат приложими във вашата игра и какъв ще е резултатът, не знам. В билярда имаме 4 основни моста, които се оказват най-практични и удобни за вашата игра. Това са основен мост, това е стабилния мост, това е високия мост и моста от борда. Ще започнем с основният мост, с който най-вероятно ще изпълните по-голямата част от своите удари в играта. Като начало поставяме ръката си върху билярда, така че максимална част от длънта ни да контактува с сукното. Всяка една част от ръката ни, включително върха на пръстите и възглавничките по длънта, ето тази, също и тази, която е към палеца, трябва да контактуват плътно с сукното на билярда. След това сгъваме китката си така, че кокалчетата ни да изпъкнат. Стараем се разстоянието между всеки пръст да бъде еднакво. Грешно е да сгънем така. Грешно е да сгънем и така. Ако успеем да сгънем по начина, по който ви казах, остава само да повдигнем палецът си и да оформим канал за щеката, така нареченото V. При този мост има два варианта. В първия ръката е изцяло изпъната и виси над билярда. Ето така. Той се използва за по-силни удари, така наречените Power Shots. Вторият вариант е когато ръката се свива и почива върху лаката. Той се използва за по-леки и технични удари. Втория мост, така наречения стабилен мост, най-често използваме при откриващия удар, разбиването, или при удари, които изискват използване на максимална сила. Как изглежда той? При този мост, след като сгънем ръката така, че да изскочат кокалчетата ни, свиваме показалеца и палеца и оформяме ухо, в което влиза предната част на щеката, която се нарича шафт. Когато изпаднем в ситуация, при която имаме препятствие пред бялата топка, така наречения кюбъл, построяваме своят висок мост. Поставяме ръката си върху върховете на 4 пръста, без палеца, а него го свиваме до оформяне на така нареченият V канал, през който ще прокараме щеката. Четвъртия и последен мост е моста от борда. Той има 3 вариации в зависимост от това колко далеч е бялата от борда. При първия вариант на моста от борда, това е варианта, в който бялата топка е на около 20-25 см от самия борд, поставяме ръката си върху борда и щеката, така че тя да контактува с палеца и средният ни пръст.
Прехвърляме показалецът върху нея, за да оформим канал, в който тя да влезе и да е максимално стабилна. Вторият вариант, това е вариантът, в който бялата топка е на около 5-10 см от борда. Тогава просто поставяме ръката си в позиция, в която е за основен борд, не борд, просто поставяме ръката си в позиция за основен мост, но върху борда на билярда. Третия вариант на мост от борда е ситуация, в която бялата топка буквално е залепена за него. Тогава използваме високия си мост, като върховете на пръстите ни буквално лежат на ръба на билярда. Това беше всичко за днес. Надявам се времето прекарано с нас да ви е било колкото полезно, толкова и забавно. До следващия... Щях да ви казвам как да се прицелвате там и за линията на... Ама вие може да играете и без да се целите. Всъщност не можете. Айде да ви кажа. И така, какво е прицелна линия? Това е линията, по която се прицелваме, докато сме още далеч от билярда. Това е линията, по която се движи нашата щека. И това е линията, по която се движи бялата към своята цел. И така, какво се случи в момента? Вкарахме черната топка. Защо? Защото линията на щеката съвпадна с линията, по която се движи бялата топка. Как се случи това нещо? Проектирахме линията на удара по пода, за да може да се подсигурим, че ще стъпим върху тази линия с десния си крак. Както се сещате, в предишния урок ви казах, че е много важно ръката, с която държим щеката, да виси точно над пръстите на десния крак. Хващайки щеката по този начин, ние си гарантираме, че поставяме щеката върху линията на удара си. Какво ще се случи, ако не влезем в линията на удара? Или изпълнението ни ще бъде неточно, или ще компрометираме нашата стойка, като я разбалансираме. И така, преди малко почти ви казах чао, затова сега ви казвам чао. А следващия път ще целим топки.